Този раздел е озаглавен "Вокална култура" и мотото е "Всеки може да пее". В своя разказ по жътва майсторът на късия разказ Елин Пелин пише: "И в ей това осирено време, под адския слънчев пек, над златното поле ихтят песни и се носят на вълни чак до небесата като благодарствени молитви. А песента се ширеше волна и млада, чиста като извор, свята като любовта". В тези откази авторът майсторски е пресъздал въздействието на песента като средство за изразяване на емоционалното състояние на човек. Същевременно по недвусмислен начин доказва ролята на пеенето и песента в българските културни традиции. А за ролята на възпяването във вайшнавската традиция се подчертава непрекъснато във ведическата литература. Целта на този модул от курса е да получим основни познания за процеса на пеенето и така да можем по-лесно да изразяваме нашите емоции чрез пеене, свирийки на музикален инструмент. Пеенето не е трудно, но е важно да разберем, че е осъзнат волеви процес, т.е. не става механично. Затова е необходимо да се запознаем с основните физиологични фактори, които участват в този процес. Тоест, ще проследим пътя от образуването на звука до неговата крайна фаза, която възприемаме чрез слуховия апарат. Не случайно сравнихме методите на извличането на тона в човешкото тяло и хармониума, защото се забелязват доста сходни елементи. Така, например, при хармониума за образуване на звук участва меха, металните пластинки и резонатори, а при човека – белите дробове, гласните струни и резонатори в тялото. Трудностите при пеенето идват при овладяване способността за контрол на въздушната струя и съответно правилното насочване на звука. Затова ще предложим определени практически съвети за решаване на тези затруднения. Пеенето се получава, когато се освобождава поетата въздушна струя и тя преминава през гласовите струни, които започват да трептят. Така се получават звукови вълни с определена височина. Те се насочват към резонатори, които обогатяват качеството на звука. Така, този модул може да бъде разделен на две части – образуването на звук и обогатяването на качеството на звука. Може би сте чували изразът "звукът е въздух". В моята практика съм го чувал многократно, защото свиря на тромбон, духов инструмент, и това е едно от основните неща, на които наблягнаха моите преподаватели през целия ми курс на обучение. От това следва, че е необходимо да разгледаме процеса на дишането и кои негови особености се използват при пеенето. Познати са 4 вида дишане, като главната разлика между тях е къде насочваме поетия въздух. Първото е горно дишане, плитко или още ключично. Най-разпространено, но се използват само 30% от капацитета на дробовете. Външен берег е повдигането на раменете. Второ е средно ребрено. Въздухът е насочен към средната част на дробовете. Третото е долно коремно. Въздухът е насочен към долната част на дробовете. И четвъртото е пълно йогийско дишане. Включва комбинирането на описаните по-горе 3 вида дишане и ни осигурява необходимата жизнена сила, наречена прана. Така, има 4 вида дишане, както казахме: ключично, ребрено, долно и пълно йогийско, което включва всички. Ключичното, мисля, че е ясно, диша се с горната част на дробовете. Показател е, че се повдигат раменете. Когато вдишаме, повдигаме леко раменете. Както казахме, то не е толкова пълноценно, понеже използва поне не повече от 30% от дробовете. По-важно за нас да разберем ребреното. Как да го усетим това ребрено? Слагаме ръцете на ребрата и когато дишаме, ребрата се разширяват и изтласкват ръцете. Това е ребреното дишане, т.е. средно. Вече долното дишане активира вече и стомаха. Тоест, как да го разберем това нещо? Слагаме се ръка до стомаха и при дишане стомаха трябва да изтласка нашата ръка. Това ще го видим по-късно, когато правим упражнения. Просто сега теоретично казваме, а пълното йогийско включва горното, средното и долното. Кои от тези 4 вида дишане се използват при пеенето? Сигурно сте чували, че при пеене се използва диафрагмено дишане, което не означава, че дишаме с диафрагмата, а тя, която представлява мускул, участва много активно в този процес. При диафрагменото дишане участват долнокоремното и средноребреното видове дишане.
Анатомически диафрагмата разделя гръдния кош от коремната кухина, затова за да я усетим, мисълта ни се насочва долу, ниско в областта на корема. В естествено положение диафрагмата е с куполоидна форма, насочена нагоре и при диафрагмалното дишане целта е диафрагмата да освободи място, така че дробовете да увеличат своя капацитет. Важните белези при диафрагмалното дишане са, че ременете, ключиците остават неподвижни и има движение в областта на корема, напред, настрани и назад към гърба, към бъбреците. Ако се го представим вътрешно, както един балон при надуването се издува във всички посоки, а не само напред, и така да се каже, търси да се направи място. Това, което е интересно да научим, е, че участват между ребрените мускули и мускулите на гърба. Казва се, че при мъжете е по-естествено диафрагменото дишане, докато при жените е гръдното, от което следва, че при мъжете би трябвало да е по-лесно усвояването на този вид дишане. Но практиката показва, че е много индивидуално. И така, да се върнем на аналогията с балона. Пълнението на белите дробове също става отдолу нагоре. Когато сме пълни достатъчно количество въздух, преди да започнем да издишваме, е необходимо леко задържане, сядане. Или както при балона да затворим с пръсти отвора. При това задържане напрежението или стягането се насочва към коремната стена. Целта на това така наречено сядане е там, в коремната област, да се поеме цялото напрежение, да се получи опора и да се освободи напрежението в горната част на тялото, включваща ключиците, гърлото и главата. Започва издишането и именно тук играе роля колко добре са тренирани мускулите на коремната стена и диафрагмата, които леко, постепенно и плавно започват да подават въздушната струя. Изпразването на въздуха започва отгоре надолу. При пеенето използваме диафрагменото дишане, което не означава, че дишаме с диафрагмата, но диафрагмата, това е един мускул, който се намира тук. Той разделя дробовете от вътрешностите на тялото. Той е един мускул с куполовидна форма. В нормално състояние се намира така. Когато почнем да дишаме, изпълваме дробовете, аналогията с балона, която дадохме. Балона се изпълва и този балон естествено изтласква надолу. Диафрагмата слиза надолу, за да освободи място и става в това положение. Значи напълнили сме всичко добре и диафрагмата става плоска. Тук вече един момент говоря за сядането. Какво означава това сядане? Идеята на това сядане е, когато сме напълнили, не веднага да почнем да пеем, а леко да задържим. Напълнили сме и леко задържаме. Тоест, напрежението го даваме долу. Идеята на това е да освободим горе гърдите, да освободим гърлото и в този случай диафрагмата дава опора. При пеенето използваме средно и долно дишане, а не горе ключовото. Така, напълнили сме дробовете, диафрагмата вече е в ниско положение и от тук правим това сядане, т.е. опората и, както казахме за балона, започва диафрагмата да изтласква въздуха, т.е. да се връща в това положение. Значи, затова тук е важно да контролираме това е мускул. От това как диафрагмата се свива и изтласква въздуха, зависи и въздушната струя, която ще видим в упражненията, които ще покажем. Пак повтарям, идеята на това стягане или сядане даваме, ако има някакво напрежение, по-скоро опора, да даваме долу, за да може да освободим гърлото, да може да освободим въздушната струя и да не мислим за това, как тя преминава и да няма напрежение. Горе трябва да няма никакво напрежение. Цялата опора и напрежение идва долу, в областта на корема. Да обобщим. При пеенето се използва долното и средното дишане, но не издуваме само корема. Той отива леко навътре и стяга коремната стена, за да се поддържа опората. Стойката на тялото е изправена, без напрежение, за да осигури плавното и безпрепятствено преминаване на въздушната струя. До тук разгледахме процесът на образуване на звука. В следващото видео ще разгледаме обогатяването на качеството на звука. Различните видеа често ще започват или завършват с музикални анекдоти, които ще ни помогнат да се разведрим и да научим нещо ново, макар и често представено в шеговита форма. И така, именит български тенор пристигнал на турне в Лондон и един журналист го попитал: "Имате ли певци в рода си?" Артистът отговорил: "Моят пра-пра-пра дядо е бил най-големият певец на Балканския полуостров."
Той пеел толкова хубаво, че не само хората, но и зверовете в планините го слушали в захлас. Извинете, как е името на вашия прадядо? Полюбопитства журналистът. Орфей, отговорил тенорът.